Кой и как ни манипулира с историята с пребития полицай в Русе? Господин Драганов, какво мислите? За съжаление, това е един много срамен случай в съвременната българска история и веднага се намесват партиите, които си гонят техните партийни интереси. Тук това, което трябва според мен да се случи, е възможно най-бързо прокуратурата да види кой е започнал конфликта и да си понесе последствията по закон. Посегателство ли е всичко това срещу държавата днес? Категорично. Когато ти заявиш, аз съм шеф на полицията, правя ви забележка, защото според мен нарушавате закона, и след това от срещата страна стигне до физическа агресия, да, от срещната страна, ако точно това се е случило, трябва да си понесе всички последствия за нападение на длъжностно лице. Последните няколко седмици виждаме как млади хора убиват на пътя. Видяхме в Бургас, видяхме в София с момчето от ромски произход. Трябва да започнем наистина с правилния пример към младите хора, иначе подобни ситуации ще наблюдаваме всеки ден. Наистина мислете и не позволявайте да бъдете манипулирани.